темата на деня в 300 секунди. Накрая на всяка година правим равносметка. Така какво не научихме ние, българите, през последните 12 месеца? Не научихме, че когато властници казват, че те дават пари едва ли не по милост, те дават нашите пари, с които те, властниците, не са могли, основно не поради морални причини, да обогатят родата, близки и познати, партийни съмишленици, емоционални завоевания или нещо околно. Не научихме, че когато гласуваш срещу нещо, не е необходимо да гласуваш за някого, който след време ще стане част, вече ако не е част от това нещо. Не научихме, че когато се спасяваме поединично, ние всъщност затъваме заедно. Не научихме, че главата на държавния глава е и за мислене. Не научихме, че за едни патриотизма е бизнес, чието сметки после плащаме всички останали. Не научихме, че гражданската съвест на заплата е само заплата. Не научихме, че да искаш да си равен не значи другите да те отглеждат като такъв. Не научихме, че за записаното, че властта проистича от народа, трябва да се бориш, ако искаш да си народ. Но пък затвърдихме наученото, че ако искаш да хапнеш блажно, трябва да изчакаш да се роди син Божий, а ако искаш да хапнеш втори път, трябва да го растнеш. С вас беше Георги Василски.